вече на бара с... Здравейте от нас, аз тук съм с Стефи Стаменова. Честит празник, днес е Международен ден на блондинките. Много благодаря. Аз съм свикнала да работя на празници и аз земетресение ще не затресе, да. И нещо друго. Но винаги е празник. Честит празник на блондинките и от мен. Много съм щастлива. А по този повод дори мога да кажа един вид за блондинки. Обичам вицеве за блондинки. Ами да, ти можеш да обичаш, защото си брюнетка, но пък ние се разказваме с удоволствие. Естествено, трябва да има самоирония. И съм много спокойна, че не съм естествена блондинка. С това се успокоявам. За това си позволяваш този да, вид. За това да чуем набързо. Честит празник и на Ива, и на всички блондинки. Да. А значи вицът е следния. Блондинки разговарят на културна тема. И едната попитала другата, кой ти е любимия филм? Тя казала, ами Титаник. А коя ти е любимата сцена? Ами там в кораба. Това е блондински истории. Да. Сега обаче твоя филм със сигурност няма да е блондински. А всъщност днес ще разговаряме за един прекрасен млад мъж. Той е от Австралия. Казва се Том Милър. За мен той е Том Сойер. И нашата приказка е разказана точно по този начин, като за един Том Сойер, който е млад авантюрист, пътешественик, с изключително чувство за хумор и изключително отношение към бедните хора. Нали знаете, че на мен тази тема ми е слабост? Много интересни истории, предполагам. Да, много интересни истории. Той се срещал с много хора от Холивуд. Предполагам, че разберем от самия него. Искаш ли да видим сега направо? Сега искам да видим филма, нямам търпение. Добре, хайде, благодаря. Спомняте ли си за Том Сойер на Марк Твен? Повечето от приключенията в романа са се случили действително, а в нашата приказка всичко е реалност. Едно малко, любопитно, остроумно момче от малко дава знаци, че не може да живее по установените правила. Иска да разчупи стереотипите и да тръгне по широкия свят, за да открие себе си. На 14 март 1986 година в Бризбън, красив град в Австралия, се ражда нашият герой Томас Милър. Трите думи, с които само определя себе си, са: три думи: страст, любопитен и луд. Израснал в семейството на майка медицинска сестра и баща инженер, определят желанието му да учи медицинско инженерство. Има брат и две сестри. Четирите деца растат в любов и грижи от страна на родителите. Аз пристигам от малък град в Австралия. Винаги съм бил любопитен. Исках да открия какво се случва в живота на хората. Имах си моето малко студио и си правихме партита. Забавлявахме се, но моята страст е това, което правя. Когато бяхме малки, баща ни казваше: когато пораснете и навършите 18 том, правете каквото искате. Аз го приех буквално. Записах се в университета след училище да уча за инженер. Да кажа малко и за семейството си. Винаги сме били много близки, докато отида до университета. С брат ми разговаряме много. С него имаме обща фирма като партньори. Да започнем с любопитството, защото в най-ранния период е най-характерно. Баща ми би казал, че Нова Зеландия е центъра на Вселената, а Австралия е на другия край. Но аз бих казал, че имам най-прекрасното семейство в Бризбън. Наистина го оценявам. До 18 години никога не бях пътувал сам където и да е. Когато тръгнах за Лондон, трябваше да сменя в Куала-Лумпур, Малайзия. Баща ми реши, че ще дойде с мен до половината път, за да е сигурен, че се справям добре. Баща ти? Да, баща ми. Останахме няколко дни в Малайзия, където аз прекарах в леглото. Бях болен. И после какво стана? Остави ме на летището и си тръгнах за Лондон сам. Това беше първият път, когато напусках страната си и родителите си. Но стана хубаво. Но все нещо не достигало на неспокойното момче. Когато навършил 18 години, решил, че ще учи в държава, избрана произволно по програма за международна обмяна на студенти. Написал на няколко листа имената на държави и така избрал Англия. Младият приключенец бил готов за нови предизвикателства. Когато дойде време за университета, исках да отида на международна обмяна на студенти. Казаха ми, нямаме много,
но можеш да откриеш нещо за себе си. Погледнах университетите, казаха ми, можеш да отидеш в Америка, в Англия, но аз хвърлих химикала произволно и улучих Лийдс. Когато пристига в Лондон, един от най-популярните градове в света, се чувства като дома. Шокиран от космополитния град, смесица от оживление и страх изпитвал любопитният Том. Не можел да повярва, че ще ходи по местата, по които стъпват любимите му изпълнители и актьори от английските филми, които гледал по няколко пъти. Англия. Винаги съм я чувствал като родна страна и винаги, когато отивам там, се чувствам като у дома. Усещам нещо епично. Даже когато отидох на летището, се вълнувах, виждайки толкова много англичани. Лондон е един от най-събирателните градове в света. Има хора от всякъде. От Африка, от Австралия, космополитен град. Не можех да повярвам. Това беше шокиращо за мен в този момент. Гледали сме английски филми, виждахме как изглежда класически англичанин. Може би това е един от най-популярните градове в света. В университета в Лийдс среща и първата си любов, красивата Риана от Лондон. Вълдушевен и щастлив, той учи и не спира да търси себе си в различни инициативи и бизнес изяви. Любимата му го стимулира, мотивира. Какво мисли за англичанките? Имах приятелка англичанка. Забавлявахме се, тя ме посети няколко пъти в Австралия. Да, много са красиви. Година и половина, след прекрасните мигове на младите влюбени, Том решава да изненада приятелката си с романтична серенада под прозореца. Изненадата се оказва още по-голяма за него, когато на прозореца се появява Риана с друг мъж. Нашият герой е съкрушен. Не вижда смисъл да продължава не само връзката, а и не вижда смисъл в живота си. Изпада в дълбока депресия, която продължава дълго. Спи на пейките в Хайд Парк, Лондон. Най-добрият му приятел умира от звръх доза наркотици. Излиза от депресията с много работа и отново търсене на себе си. Решава, че причината да бъде изоставен и заменен са парите и тръгва да търси начини да изкарва повече пари. Така попада в водовъртежа на надпреварата в бизнеса. Открива собствена фирма за онлайн консултации. Става говорител на световни бизнес сцени като Лондон, Ню Йорк, Хонг Конг, Сидни и други. Посетил си повече от 20 държави. Определено. Ще спомена някои от тях. Испания, Франция, Италия. Бях в Германия за Световната купа през 2006. Мисля, че беше доста щуро. Гледахме няколко мача, развявахме знамена, натрупахме друг опит. Бил съм в Гърция, Израел, Китай. Там останах 3 месеца. Бил съм и в други азиатски държави, но в Китай е различно. Когато за първи път каца на китайска земя, е напълно шокиран. Получава културен шок. Дори китайската храна не е това, което очаквал и пробвал в Европа. А хората там не осъзнават колко са прекрасни. Дават всичко от себе си. Духовни хора знаят как да следват сърцето си. Беше истински културен шок. Първо, аз съм голям късметлия, че английският език е широко популярен, но те говорят много малко английски, даже въобще. Хората говорят китайски. Не можеш да си купиш месо, не можеш да си купиш мляко и ядки, такива нормални неща, които ти харесват. Не можеш да си купиш бекон и яйца и да си направиш английска закуска. Няма магазини за такива неща. Има предимно урис. Здравейте, вие сте с Терминал 7 и жените говорят. Днес е Международният ден на блондинките, а това тук е шоуто на блондинките с Ива Екимова, Светослава Рудов и Стефи Стаменова. За първи път двете сте една до друга.
на диванчето. Ексклюзивно. Ексклюзивно две блондинки една от друга. Стефи, първо да разберем утре какво ще представиш при Жени и Майя, след което ще чуем какво пък днес Светослава ще представи на нас. Аз съм толкова щастлива, че съм сред толкова блондинки, което не ми се случва толкова често, и то прекрасни, и една прекрасна брюнетка. Точно ще да си тръгна, Стефи, благодаря ти. Не, не можем да те оставим да стремиш. Ти просто най-много да те бодисаме, да те бодисаме руса, и, но няма да те пуснем. Така, по същество. Това, което видяхте днес, утре ще бъде продължено с втората част за Том, нашия Том Сойер, който е много-много интересен. Втората част ще развием всъщност много по-интересни неща. Ще разкажем за неговият престой в Холивуд, за срещата му с интересни хора, за голямата му любов и за голямата любов, благотворителността, което е и моя голяма любов. Благодаря ти, Светослава, какво си ни...